Осмия национален събор на овцевъдите и козевъдите имаше една основна черта – пъстрота и мото – родното. Почерня и побеля от редки екземпляри, от няколко стари български породи, още от автохтонни, от високопродуктивни млечно и местно направление – наши и чужди. Опит в селекцията. Цел навес, прегнат не само в интересно изложение, но и в състезателен мотив. Подоене, преди това поръчна стрижба на овце, още за най-тежък коч, за тежковози коне – тегляне. Дано и теглянето на българските животновъди да не е така трудно, защото секторът е надарен, но безспорно има какво да се желае в защита на родното още. Коментираха някои от фермерите. Изложени бяха 17 породи овце и 6 кози. Гости имаше от 18 страни, азиатски, европейски. Събора събра около 160 000 посетители. Родното намери най-различни пожелания в акцентите на официалните лица. На заместник министъра на земеделието и храните, на председателя на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация Симеон Караколев, на съпредседателите. Надяваме се, че за поредна година ние представяме този отрасъл по един нетрадиционен начин, който обаче облича след себе си десетки хиляди посетители в рамките на 3 дена. Тази година ще спомена, че имаме гости от 18 държави от Азия и Европа. И се надявам с всяка година това събитие да привлича повече и повече не само наши сънародници, но и хора от различни държави из цял свят. Проверките продължават, но те продължават не само като бройки животни, а ние гледаме дали тези животни, които се водят като племенни, са наистина племенни животни. Защото имаше в един момент залитане, нали, от някои асоциации, да вкараме всички животни като племенни, а те не са такива. Нали? Минути буквално преди откриването на 8-ми овцевъден събор, където видно акцент е защита на родното, сверявам мислите си и тази оценка с Янка Попова, която е съпредседател на Националната овцевъдна асоциация. И кое е най-характерното? Това, че освен да представяме българския бит, култура и традиции, най-важното нещо за мен е да подкрепим българското. Мисля, че като общество вече озряхме за тази мисъл. Да на българското, български храни от български суровини. Тази година съборът включва и много атракции и съпътстващи събития, които са точно с този мотив. Георгий Караиванов от село Страхилово, Великотърновско, се представи с 3 коча лакон и 3 абаси от породата българска млечна. В момента животните му са стигнали млечност 200 литра и 12 години той не се отказва. Синът му го продължава. Сина ми големия завършва зооинженер, щом той поема нещата и е много запален. Аз няма да се откажа. Само заради него. Колко майки гледате? 400. Георги обаче е убеден, че както и да селектираме, трябва да опазим нишката на родното, устоялите през вековете породи. Нищо от тях да се продължи. Една опазена местна порода – миринос. Почти на изчезване, представена от Зекире и Исмаил от Търговище. Вие сте като патрони, нали? Затова говорят на 8-я овцевъден събор за родното. Какви са вашите овци? Моите овце са чист миринос, местница от българска порода. И ние сме доволни. Агнеца добре. На 2 месеца стават някъде към 45 кг агне, то зависи фуража как ще му даваш. Ако му даваш със шепа няма да му очакаш. Зато и ние сме за сега, фермата е доволен от нашите овце. Ама вие колко сънахте в България? Тази порода изчезва или? Почти на изчезване е. Къде е има? В Шумен има в момента и в Стара Загора има май. Френската асоциация на породите представи своя порода – бялата от Централния масив и потърси по-нататъчна връзка за контакти България-Франция. Това за вас е много важен сектор с традиции. Възхитен съм от пасищата в България. На въпроса ми как си представя по-нататъчното развитие на връзката България-Франция в животновътството, гостът отговори така. Естествено, всяка страна си пази местните породи овце.
Ние имаме 56 наши френски, но поради щетите, нанесени от Брекзит, в момента се ограничаваме с 40% от производството на агнета. Затова можем да допринесем с нашите породи за конформацията на българските породи и евентуално за доставчици. Как е оцеляла пък породата от Централния масив през вековете и възможностите да се развива тук, за това разказа Франсуа Таон, президент на Асоциацията на бялата от Френския Централен масив. Превода и уточнението бе от Мила Александрова, президент на Френско-българската селскостопанска асоциация. Тия породи, които са местните породи, които са да, местните френски породи, които са много устойчиви. Като това са породи, които са били изчезващи и са били съхранени, развити, селекционирани. Те имат много добър селекционен център. Първото си изявление Бойчо Бойчев от Котел, който свали рудното на овца българска млечна само за 5 минути и 34 секунди в състезанието по стрижба, даде за Агротиви. А кочът Джек и порода черноглава плевенска спечели състезанието за тегло с забележителните 151 кг и донесе 1000 лева на своя стопанин Красимир Митков. Чистота и реална защита на родното. Това беше основно в изявленията на официалните гости, а и в съпътстващите събития на 8-я събор на овцевъдите. Подчертано бе, че присъстват гости от 18 страни в Европа и Азия. Чуйте и вижте още. Войник ме викат, либе, войник ме викат. Войник ме вика, так първо ли бе в соло награда. Войник ме вика, так първо ли бе в соло награда. Имаш ли жив спомен? Аз съм на 75 години. Как беше, бе? Наистина ли? Естествени багрила. Боядисвахме с куприва. Поедисвали сме просто, да, поедисвала съм с орехова шума или черупки от орехи, листата на пипера, с листата на домата. Тази година впечатляваха традиционни предмети, в които е втъкана техниката на пласти. Жените от Седянка от Червен бряг пък поздравиха Агротиви специално с жетварски песни. Научихме се и да пишем яйца по велинградски. Така, по велик ден се запалих и едно такова хобби стана втора професия. Колко жени пишеха сега по Велинград? Много хора пишат в Велинград. Нали, много майсторки имаме в Велинград за изписване на яйца. Да ги свържем обредните хлябови и тази изложба. Гегата, която виждате, е овчарят, а малките топки са агънцата. А ето и тук има едни извити, това е животът в стадото, това е кочът. Винаги неразделен помощник на стопанина е кучето. Някой краища на България той е изразяван извън стадото, извън кошарата, за да може да пази от дивото.